Моя гостенка Елена Бориславова. Готови ли сте за кампанията? Нямаме избор. Нали? А, смятате ли, че Борисов, който не дава никога интервюта, поне аз вече не си спомням последните години, и не участва в дебати, ще промени позицията си? Нямам такова очакване, както виждаме господин Борисов обича в удобна за негова среда да прави изказвания и обикновено да се кара и на медиите, когато е по-изнервен. Ето го какво каза да направим такъв един лек експеримент, когато не може дебат, поне задочен. А, нека да чуем част от днешното му изказване в страната. Той не беше в София и след това ще го коментирате. Бойко Борисов. Аз не мога дори да разбера президента Радев. Дали мисли, че имаме толкова къса памет? За вас предполагам, че е, имате задачи да не го казвате, но аз помня ярките политически лица в кабинетите на Радев. Весела Лечева, Явор Гечев, шеф на Младенското БСП, Янаки Стоилов, Крум Зарков. Цялото БСП се изсипваше в негото служебно правителство и той казва, че то било неутрално. Бойко Рашков последствие той правеше цели партии от служебното правителство. Партията на Стефан Янев, партията на Кирил Ясен. Ние безпаметна нация ли сме? Ма изобщо не ме интересува кой ще е външния министр. Изобщо. Просто толкова години, толкова последните 9 месеца работихме, за да се случи всичко това. Въобще не искам да коментирам, освен изопачаването на истината от президента Радев, Относно неговите служебни правителства. Той си позволяваше да прави международни договори, които ние сега се караме в парламента. Дали трябва публично да ги оповестат или не? От къде на къде? Насила нищо не се случва. Сраме за ПП и ДБ. Дани Митов е от тях. И когато дойде в герб, дойде, за да може да бъде мост между партиите. Така че. Ако искат да го слагат, нека си стоят тези, каквото искат да правят и Глачев, и Радев. Защо Радев вчера не изкоментира, както и Кирил Петков, месеци наред говореше за майката на Сашо Ненков в КЗК. Майката на министъра регионалния е майка на шефа на Подуене, който е по-голям от районно Трусе, да речем, или Тудракан. Киро Петков каза, е сега за майка ли ще си говори? А, когато той говорише за майката от трибуната на парламента, сега когато, защо Радев не каза, а откъде на къде, министър Глоздейков ще остава, Вътев ще остава, Цоков ще остава, а, кой още, на данъчните ще остава, областните са останали всичките. Изведнъж само го интересува и него и Йотова, външната политика и външния министр, който си е техен. Нека да остане и да се знае, че радев си носи отговорност. Както до сега. Аз ако съм наглавчив, но вече не, не искам и да коментирам тези, които направиха конституцията. А те я направиха Христо Иванов и Далян Пеевски. Това са хората, които я направиха. И тогава много хубави бяха всичките. Много бяха заедно, много се уважаваха, обичаха и по цял ден да, работеха заедно. Сега искат герб да има виновен, че сложил един какво предложил и те са му предложени на Дани Митов. Да, обади ми се Дани Митов да приема. Викам ми приеми. Въобще не мога да допусна, че това ще е политически проблем. Като знаеме какво прави Радев, като знам Корнелия Нинова какво прави с ПП и ДБ през годините. Тя беше вице-премьер бе хора. И ние носим отговорност за тази конституция. Да, вече много внимателно ще Даже да ви кажа, че не виждам как повече ще подкрепа нещо, предложено от ПП и ДБ. Защото провал в съдебната реформа, провал в Конституцията, провал сега във всички преговори за, съдебно, за служебно правителство, провал във всичко. Аз не знам с поем могат да се похвалят. И питам, просто питам. Какво щеше да се случи, ако са искали стабилност, ако Асен Василев и Мария Габриел, както им предложих, останат в служебното правителство? Много интересно, освен актьорското майсторство, разбира се, което не може да бъде отречено на а, Бойко Борисов. Отзад напред, какво е било това предложение Габриел и Василев да останат и къде да останат при положение, че Борисов упорито отказва да приеме бащинство на служебно правителство? Аз лично това е интервю, което в момента гледахме, тази тутраканска епопея, на която станахме свидетели тази сутрин всички, не бих а, и придавала някаква стойност, тъй като вътре видяхме, че господин Борисов се отрече от майка, от баща, от партия, от партньора си ДПС, от а, досегашните си реформи, после ги потвърди, после пак ги отрече. Така че... А, видимо емоционален, видимо недоволен от нещо, което се случва. Според мен господин Борисов осъзна под външен натиск, че не е изключил правилната сделка с президента Радев за този кабинет и в момента, поради невъзможността да излезе от ситуация, изпадна в такова емоционално състояние. Защото този кабинет е на Герб и на президента Радев. Те си имат своите представители вътре, външно явно е било дадено на президентството. В момента обаче заради недоста неадекватното поведение на външния министр, ние наблюдаваме как господин Борисов търси отчаяно изход за пред своите евроатлантически партньори. Не случайно той не спомена Боташ, каза договора, който ние сега се чудим. Мислите ли, че това е част от комуникацията му? Не вкарването на договора Боташ, доклада по договор работеш в пленарната зала, че това е част от комуникацията му, меко казано, с Радев. Ами, на това нещо прилича, тъй като в момента няма нито една обективна причина, поради която този доклад да не, да не Влиза в дневния ред на Народно събрание, въпреки че е било оговорено на председателски съвет миналата седмица това да се случи. И всъщност по всякакъв начин Бойко Борисов в момента забавя най-малкото, ако не иска да скрие факта, че по силата на този договор, сключен от предишното служебно правителство, 1 милион български лева на ден излизат от страната, 1 милион български пари на нашите накоплаци отиват в Турция, оттам кой знае, към Русия или на къде. И тук е момента да кажем, че всъщност промените в Конституцията, които бяха направени, те пречат такъв договор да бъде сключен повторно, без да се носи отговорност. Защото преди президента Радев можеше да сключи такъв договор, не се поколеба и го сключи. В момента е много по-трудно, защото има поне двама партньора, които трябва да участват в това взаимодействие. Герб от една страна и президента от друга. Критиките на, на Борисов, тези нотки на критики към Пеевски, на какво се дължат? Аз също... Всъщност, извинявайте, тъй като вие бяхте говорител на, презид... на правителството Петкофи и знаете отвътре нещата, има ли с нещо, което да ви изненада влизането в властта и тогава, и сега през тези 9 месеца? Как изглеждаше всичко? Отвън и отвътре. През последните две години ние научихме редица уроци. Факт, когато влязохме в управление, в първия кабинет Петков, ние всъщност бяхме чували, знаехме за определени зависимости, за определено овладяване на държавата, но да се сблъскаш от това, с всичко това от първо лице, да го видиш как изглежда отвътре, как функционира като добре смазана машина, където държавен интерес, интерес на граждани имат абсолютно никакво значение, беше изключително отрезвяващо обезпокояващо и на следващото място ни показва, че дори в най-смелите си представи не сме подозирали колко дълбоко е абсолютно всичко, което се случва противно на право вред, на демокрация и на а, взаимодействие с граждани. Включително и службите ли? Най-вече службите. Имаше първи наченки в отказа да бъдат подменени Ръководителите и личната охрана, която беше зачислена на тогавашния премьер Кирил Петков. Но след това, през последните няколко месеца, ние, както и цялото българско общество, видяхме, че Данс бе употребено за политически цели, в конкретни случаи или вкарва лица в затвора, или блокира приемането на машинно гласуване в ключови избори за, местни, за местните парламенти, общинските съвети, така че да се позволи. Вота на гражданите да бъде откраднат. И това всичко се случва с активното съдействие на Данс. Това сега повторя. Примера, и сега... който давам. Пример, нали точно така, какво? Точно така. Да. Той, той пита защо е била провалена тази акция, която би трябвало да документира предаването на подкуп на, на Коцев и на, на Банкова. И в същото време виждаме как много удобно през цялото време ние настоявахме в последните 9 месеца да има промяна в тези служби. Имаме в началото на кабинета Денков внесени законопроекти в Народното събрание в тази посока. И Борисов на всяка цена, заедно с Певски, вардеха, така че да не се стигне до тези закони да минат, дори през комисия не са минали. Просто по никакъв начин не искаха да се поеме конкретен ангажимент, да има някаква промяна в тези служби. Кога, кога усетихте, че Борисов и Пеевски, как да кажа, искаха да ви хвърлят под автобуса и да, и да провалят ротацията и по-нататък управлението? Имахте ли усещане преди това? Честно казано е цяло чудо, че ние успяхме да направим правителство с тези условия и параметри и с тази реформаторска програма. Защото и Борисов, и Пеевски много добре осъзнават, че в щом се натрупат достатъчно критични промени, законодателни и такива, свързани с работата на институциите и на регулаторните, регулаторните органи, те всъщност има риск да загубят абсолютно всичко и най-ценното им – свободата. И за това за нас никога не е било неочаквано, че в един момент този кабинет няма да издържи или че тази програма няма да бъде довършена до край. Имахте ли индикации? Това искам да разбера. Индикациите О, винаги са били там. Нито една реформа, която ние прокарахме и през законодателната програма, която следвахме, която е законодателната програма на ППДБ, не е минавала без яростна съпротива от страна на ГЕРБ и ДПС. Понякога тази съпротива ставаше видима за гражданите чрез скандали в парламента, но много често и за много от промените, които сме Прокарвали, и редица от тях необратими. Всъщност, ние плащахме цена и сме се борили абсолютно всекидневно в срещи с в, в Народното събрание. Има ли, има ли блицкрик, както казваме сега? Брутално завръщане на, на, на пеевски и на. Борисов. Виждаме от шефката на Българ Газ до шефката на търговския регистр, всичко е човека на ППДБ в Данс и така нататък. Чистката е повсеместна. Обаче мнозина казват, че всъщност сега Блицкрига завършва и че той е започнал преди 9 месеца. Не бих казала. Преди 9 месеца започна едно реформаторско правителство. Имаше институции, в които за първи път влязоха хора, които можеха да действат независимо, а не слушат партийни повели, както господин Главчев слуша думите на господин Борисов за външния министр. И всъщност преди 9 месеца за първи път ГЕРБ и ДПС започнаха да губят властови позиции. И това, което наблюдаваме, е, че всъщност в момента, в който ние станахме по-слаби заради разпада на злобката, тези две политически партии, ГЕРБ и ДПС, решиха почувствайки се заплашени, че трябва бързо, безпардонно и абсолютно арогантно да завладеят обратно всичко, което сте загубили. Защото заплашени за тях, от какво? Заплашени от това, че при натрупването на критични реформи, при оставането на ключови и независими хора, които не са под техен контрол, които не могат да бъдат контролирани с компромати в отговорни роли и завършването на за връщането на институционността, всъщност рискуват тяхната свобода, рискуват техните парични потоци. А те те първа имат да правят избори и да се надяват, че ще бъдат отново първо политическа сила. Така че те се почувстваха заплашени, виждаме го и в емоционалната реакция на господин Борисов, и за това в момента правят всичко възможно за да завърнат онези властови позиции, които загубиха през последните 9 месеца. И реално, с поведението си, те ни връщат, където бяхме през 2020 година и годините преди това. Обаче мнозина, и политолози, и коментатори, след малко ще говорим и с Огнян Минчев, казват, че те всъщност сега се чувстват по-силни, защото са били, да използвам термина, изпрани. Защото са получили не само институционална, но и публична власт от това, че са управлявали с вас. Това е една устойчива хипотеза, която се опитват да налагат редица анализатори, но според мен нито господин Пеевски е бил изпран до степен, в която да е приемлив за каквато и да е държавна служба извън Народно събрание, където не го пращат партиите, а избирателите, нито господин Борисов може да се възвърне отново в каквато и да е публична роля, начало на държавната власт. Така че изпиране в този смисъл няма. Да, няма и а, подвеждане под наказателно отговорно за предишни престъпления, които се предполага, че са се извърши, се твърди, че са извършени от тях, но за това трябва да има промяна в институциите. Не можем политическите партии да бъдем съдници и да вкарваме лица в затвора. За да се стигне до това да имаме работеща съдебна система, ние имаме няколко лост. И те са именно правилните закони с съгласно европейските стандарти за справедливост и за аполитичност и да има истински независими кадри, които да влизат в тази система. Това са двете неща, които зависят от политическите сили, които могат да бъдат направени, за да може системата съдебната да заработи, така че който злоупотребява и ограбва държавни пари, да бъде Ясно, да, да, да има възмездие. Обаче, мнозина казват, че именно защото нещата са опрели до, както някой казва, чувалите с пари, сивите пари, заради еврозоната и когато са опрели нещата до Реформа някаква на, на правораздавателната система. За това се сринало съвместното ви управление. Точно, Ва, вашето да. обяснение. Е... Напълно споделям а, тази трактовка, и ние го виждаме в поведението в момента на ГРП и ДПС. Те се опитаха да твърдят, че по някакви други причини не се е случила ротацията и нещо от този род, но истината е, че това, което наблюдаваме, е, че те в момента отстраняват абсолютно всички а, независими кадри, които са по някакъв начин не свързани с тях били назначени в последните 9 месеца и а, погазват всякакви закони и всякакви демократични процеси в Народно събрание. Да гласуваш оттеглена оставка и да освободиш а, председателя на здравната каса само защото не е твое предложение, всъщност е абсолютно нарушение както на правилника на Народното събрание, така и на начина по който функционира Народното събрание. Защо са толкова добри? Вие, вие не знаехте ли, че. Такъв противник имате срещу Те са се. Защото ядобни. това, което беше. А, на вашето място беше Георги Ганев и той каза, трябва да се водят записки за това как се прави по казно чистка. А, може да бъде нали, последния пример е за здравната каса. Сега, всеки може да е много лъвък и бърз, когато нарушава законите. Но ако искаш да спазваш законите, не можеш да освободиш председателя на здравната каса по начина по който те го направиха. Защото това беше нарушение на правилника на Народно събрание, който е с ранга на закон. Да си добър в нарушаването на закони не е умение, което се надявам, че ние ще освоим в а, продължаваме промяната и демократична България. В, в добрия смисъл на думата. Или... Кое кое ще... По никакъв кое... начин не трябва да освояваме такова умение. Да, да. Защото сякаш имаше двусмисленост. А, кажете, как с а, тях ще работите? след изборите. Така влизаме в най-деликатната част на разговора, но първо, тъй като говорихме за Данси, виждате цялата, целият този водевил, го наричат някъде около шефката на митниците, бившата шефка, бившия главен секретар Рашков и така нататък. Очаквате ли развитие по този случай и най-вече нови такив, такъв тип атаки? Допускам, че Данс няма да спре да бъде политически инструмент в тази предизборна кампания, тъй като до този момент те се доказаха като изключително ефективен такъв. Проблемът в тези казуси е, че всъщност ние виждаме едно наистина демонстративно показно как институциите не работят за независимост и за право в рети държава, а се използват като политически инструменти. И това е недопустимо. И това е целият този модел от преди 2020 година, срещу който ние се борим. Девет месеца сега и по-рано 7 месеца в кабинета Петков успявахме да удържаме тези процеси и да не позволяваме по този начин да се действи, да се управлява. В момента, в който те почувстваха, че сме по-слаби Започнаха отново да се връщат към старите си маниери. И тук единственото нещо, което ние можем да сложим на масата като обещание към нашите избиратели е, че, имайки силата с тяхното доверие и с тяхната подкрепа, ще успеем да продължим да бъдем този възпиращ механизъм срещу подобен начин на управление, прокарвайки законодателната и управленска програма, са заради които сме в Народно събрание. И последните няколко месеца ние правихме точно това. И аз чувам, че нали, измавили, измамили ви Борисов, подведени ли бяхте, всякакви такива трактовки и а, закачки. Но истината е, че последните 7 плюс 9 месеца имахме правителство не на ГЕРБ, и на Бойко Борисов. Имахме правителство на продължаваме промяната с премиери от продължаваме промяната. Последните 7 плюс 9 месеца не спазвахме законодателната програма и не гласувахме законите на Герб, а гласувахме неща, които са отлагани с години. Доколкото които успяхте, са... разбира се. Спасихме три плажа, които иначе ще да бъдат застроени с устойчив закон, който не може да бъде върнат назад вече. Успяхме да спрем ДПС да увеличат съчта в Българската гора. Успяхме да прокараме важни изменения в законодателната част, свързана с съдебната реформа. Успяхме също така немалко да неща по ПВО да придвижим, така че да може най-малкото, не зелка, да не бъде източено от частни болници тогава, когато се закупуват лекарства. Затова искам след малко да говорим, за това дали са забравени абсолютно а, реформите. Исках да ви попитам какъв е филтър за хората, които влизат в а, ППДБ, нали, по-отделно разбира се, в партии и най-вече във властта. Каква ви е полуката от Йоловски Коцев? Пулката е, че с хора се работи много трудно, особено такива, които трябва да влязат в битка и да отстояват в изключително напрегнати моменти своята независимост. И в този смисъл това не е, това не е нещо, което можеш да си го вземеш и да, да се научиш урока и повече да не допускаш такива грешки, защото толкова е мръсно и гадно в политиката, такива неща се случват на нормалните хора, които искат да влязат, че е много трудно да мотивираш някой нов мечтател и да му кажеш забрави за това спокоен живот, който си водил, високи доходи, които си имал, ела тук в тази политика, за да може личният ти живот да, вече да не е личен, за да може да ти спретват от данси от всякакви други институции, компромати, за да те държат зависим. И ти трябва да устоиш на това нещо и между другото трябва да продължиш да се бориш колкото и да ти е гадно. Нямате ясен в две думи извод от... Не, изводът е, че трябва да продължаваме да се опитваме да намерим най-добрите експерти, които са готови и хора, които са готови да пътаме отговорност. А как да ги, ги получвате, да извинявайте, защото е, хора от ППДБ са казвали, ами, примерно за Йоловския е пробит, моля. Хора се тестват в битка. Не винаги можеш и най-добрия... Не, проба, грешка, проба, не ми казвате проба-грешка, проба-грешка. Не, не казвам проба-грешка, но и най-добрия кадър да имаш, най добрия и свестен човек да поставиш в дадена позиция, никога не може да знаеш на какво напрежение той може да, се, да бъде подложен и как ще реагира. Защото са много малко ситуациите в частния сектор, които те излагат и поставят в такава светлина, че да можеш да се проявиш като устойчив на подобно. Той е психологически тормоз понякога, става въпроси за навлизане в личното пространство, опетняване на доброто име, са най-малките неща, в сравнение от изкушенията, които се предлагат и се опитват на. Тоест няма антидот за всичко това. Не мисля, че има универсален антидот. Като говорим за полуки, каква е полуката ви, с оглед сега ще говорим и за това, разбира се, за предизборната кампания от, от медийната ви политика. Защото, вижте, много упреци има към вас именно за, за медийната. И присъствие, начин на комуникация, защото каквото и да говорим, виждате, че Борисов изнася едно шоу. Mm -hmm. То е всеки ден. Аз много се радвам, че ние не сме като господин Борисов. И като маниер, и като, ам, като, като личности. И за това съм щастлива, че не сме толкова добри актьори по този начин, по който той го прави, без абсолютно никакви принципи, безпардонно по всякакви теми от сутрин до вечер, менейки си мнението. От друга страна, истината е, че не е достатъчно само през медиите да се комуникира с гражданите. И това, което ние ще направим в тази кампания, е да се върнем обратно отново при хората. Това, което започнахме още миналата седмица и ще продължим всеки. Почти всеки ден през идващите седмици. О, в Пловдив имате да, е събитието в Пловдив. Утре сме в а, Благоевград, където ще се върнем при хората, ще говорим открито и честно с тях. Какво успяхме да постигнем? Кой е най-неудобният кой най въпрос, който очаквате? Защото така или иначе се подготвяте. Ами, за мен това, което хората ги интересува и понякога е трудно да бъде разбрано е, а, струваше ли си всичко това? през което минахте тези Имате 9 месеца. Имате с глобката, така с глобката. наречената. Точно така, така наречената от мен глобка, Струваше ли се всичко това? И според мен, отговор е, че то ни даде възможност да се изправим пред едни от най-големите проблеми на страната, най-голямото зло, което има, да видим как то функционира и да предвижим не толкова а, в смисъл на прилично място стигнахме. За първи път от няколко години имаме хеликоптери медицински. За първи път от 2011-та ние сме в Шенген. За първи път имаме безплатен транспорт за ученици. Имаме безплатни намалени цени на лекарства за сърдечно болни. Един милион български граждани за първи път си върнаха човешкото достоинство и вече имат по-висока покупателна способност, имат по-достойни пенсии и могат да живеят по нормален начин. Да, не се чувстват богати, не, сме е, стигнали още там, където всеки се чувства сякаш Искате няма ли да Ви проблеми. помогна? Те ще ви питат, освен това, ще ви попитат за поделите. На, за тази, този блицкрик всички са маскари. Виждате, Рашков е, е mm -hmm. нали, в е, Катрана и Перушина. Те, това ще бъде въпросът, който ще ви задават. Не? Честно казано, а, за събитието в Плови, което мина, не ни задаваха този въпрос, защото хората виждат и разбират, че това е част от една а, акция наказателна. Но истинският проблем по този въпрос, който трябва да бъде наистина поставен в фокус, е защо главен прокурор отива при друга институция и се опитва да оказва натиск върху тази институция, заплашвайки го с разследвания. Коцев. Точно така. Ако господин Коцев е направил нещо нередно, той трябва да бъде разследван. Трябва да му бъде повдигнато обвинение и да се търси обективната истина от съд и прокуратура, а не да му се оказва натиск да подава Това ще бъде с обещание на... да. за замитане под килима, ако нещо е направено. Така не трябва да функционира една нормална европейска държава. Тъй като говорим за посланията ви, завършваме, но не и преди няколко важни въпроса. Какви ще бъдат посланията ви? Най-грубо, към тези, които приветстваха сглобката. Тези, които изпадаха в ярост от сглобката. И може би най-важното към негласувалите. Как тези три групи ще ги покриете в медийното си, изобщо предизборното си поведение? Както казах, това, което се опитваме да направим е да се върнем при хората. Да стигнем до тях на живо, чрез комуникация, в която Академик Денков застава пред тях открито и казва какво успяхме да постигнем през последните 9 месеца. После господина Сен Василев показва как всъщност при управлението на Бойко Борисов за 11 години покупателната способност на българския народ се е дигнала с 10%. При управлението за 7 плюс 9 месеца на продължаваме промяната, покупателната способност се дигна с същите 10%. За много по-малък период от време успяхме да помогнем на всички българи, независимо от каква политическа окраска са, да постигнат по-добра покупателна способност. И също така научените уроци за това колко е важно институциите да бъдат независими, за това как функционира и как се злоупотребява с една държавна агенция за национална сигурност за политически угодни дела. Готови ли сте и ще обещаете ли непопулярни реформи? Давам ви пример. Хазарта в носа, това, че България се превърна с нощи, говорихме, в автоморгата на, на България. Това са или дори да говорим за разделното събиране на, на, на отпадъците. Това са непопулярни реформи. Които общо взето са наистина забравени. Ние имаме много ясна програма, която не се е променила от последните някои избори, на които сме се явявали, и винаги е ставала управленска програма на правителствата, които сме формирали. И вървим точка по точка по тази програма. За хазарта, понеже знам, че е тема, която предизвиква интерес, тъй като Възраждане наскоро вкараха един законопроект. Истината е, че закон... който вие не гласував. който не гласувахме. Продължаваме промяната и демократична България имат почти готов законопроект, който адресира тези проблеми, но ги адресира по начин, който ние считаме за. Правилен. И този законопроект ще бъде внесен в началото на следващото народно събрание. Тогава, когато може не за политически цели с оглед на ближаващи избори, а истински дебат по политики за хазартната зависимост да се ворят на населението. Трябва да бъде забранена рекламата в телевизията, дори и когато се върне. Задължително е под формула, трябва най-малко е... да бъде ограничена, защото е изключително вредна за българското население и подрастващата младеж. Но тук искам и да припомня, че продължаваме промяната и Демократична България, всъщност последния кабинет, прокарахме увеличаване на дамешната тежест върху хазартния бизнес. Там имаше голям скандал да не влизаме в подробностите, да не си си спомняте. Спомнял си, но ако погледнем цифрите накрая ще разберем, че всъщност хазната са поступили повече средства, отколкото сумарно през изминалите години. Политико-политическите въпроси, напускането на зелено движение на ППДБ и слуховете, че се готви нов, как да го нарека, десен проект. Притеснява ли ви или по-скоро как го коментирате? Ние сме демократичните сили. Като такива управлението и работата в коалиция не е, е най-лесната задача, защото всеки има своя възглед, не се командваме иерархично надолу, както е в някои други партии. И в този смисъл да си в коалиция никога не е било лесно. Но моето лично мнение е, че подобни действия, каквито в момента имат а, зелените и други а, Други представители на демократичната общност не помагат на общата цел, защото се намираме в критичен момент, когато трябва да сме заедно и силни, независимо от тесните ни партийни цели. А вместо това наблюдаваме едни формации, които и без друго извън тази коалиция едва взимат 1%. Единственото, което могат да постигнат, е да се преборят за една държавна субсидия, без да изпратят свой представител. Който казва единно в... представене, казва, завършваме госпожо Борислава, който казва единно представене, казва листи. Има ли напрежение при съставянето на листите за европейските и за парламентарните избори? Мога да кажа, че тъй като не са се променили много нещата за последните 9 месеца, едва ли ще имаме голяма промяна в листите и в този ред на мисли голямо напрежение няма откъде да даде. Разделението, кой къде? Нямаме, нямаме причина да променяме в голяма степен разделението. Не, не, защото се появяват сега и евролисти. Затова ви питам. Не, нямаме всяка партия, особено за евролистите, се провеждаме вътрешен демократичен процес, накрая ще ги обединим и ще постигнем. Има ли шансове да завършваме, да бъдем, ако не е нормална, поне не е мафиотска държава? Тук е призива към демократичните сили да действаме един и нашите избиратели да ни дадат подкрепа, защото колкото по-силни сме, толкова по-вече можем да придвижваме напред страната, както направихме през последните 9, а преди това 7 месеца. Да се движим по програма, която да води България към това да бъде нормална европейска държава.